Здравейте, до мен е Димитър, който тук ще спечели спонсорство за 10 000 евро за следващите 8 месеца от Be The Pro на Unibet. Здравей, представи се първо, откъде си? Димитър Маринов, от София, от 34 години, професионален готвач. Занимавам се с покер по-скоро като хоби, но напоследък игра се по-сериозно. От кога играеш покер? Година и половина, две, може би, този период. Как научи за играта и как започна всъщност? Как научих за играта ми от някакъв сайт за игри просто беше. Не беше за истински покер, просто такива развлекателни игри имаше покер. Какво предпочиташ да играеш? На живо, онлайн, турнири, кеш игри? Значи онлайн, турнири. До сега не бях играл никога на живо. А в кои зали играеш в момента? Unibet и PokerStars. Четеш ли някаква литература, статии в интернет? Мисля ли си за обучение или нещо от този тип? Изключително рядко някакъв кратък репортаж или нещо, това, което съм прочел. Тоест не си наблягал сериозно на подготовка? Не. Специално за четене, не. Как се класира за финалната маса? Чрез сателитите на Unibet. Имаше класиране за MTT, за българи. Как ти се стори самия квалификационен етап? По-скоро лесен или по-скоро труден, или имаш ли впечатление така? Би ли го определил? Макар и да нямаш чак толкова, може би, голям опит, да? В интерес на истината, аз първо се опитвах да се класирам с фрирол турнирите. Но просто бях решил т.е. миналия месец да играя в турнири с пари и случайно погледнах, че съм на първо място. Просто бях направил две финални маси и реших да задържа до края тази позиция и не ми беше оттам нататък трудно, така че не съм мислил дали е било трудно, защото не ми беше целта чрез MTT турнирите да се класирам. Как ти сториха опонентите на финалната маса? Срещна ли някакви затруднения, нещо по-интересна ситуация или етап от днешната финална маса? От самото начало до края си вече затруднение. Това ми е първата маса на живо, дето играя. Просто първи един час доста притеснен бях. Усети ли така тръпка наистина да има на живо, освен притеснението, нали, което предполагаме минало след първи един час? Така, стори ли се по-интересни и по-забавна играта на живо? Не мога да го определя точно. Интересно истината, очаквах да бъда доста емоционален, защото като си игра не си издържам емоциите, но тук мисля, че успях да ги прикрия.